Уважаеми приятели, здравейте отново. Ето 28 блок, вход В. Ето задната част на входа вече стана красива. Знаете ли едно време каква беше? Ето вижте каква хубава стана. Но, предупреждавам оня, дето прави ремонти на телевизори. Разни купува земеделски земи и подобни простоти. Бързи кредити. Не цапайте. Вижте, входа е от другата страна. Ако не го виждате, ето го. Ето, то се вижда коя страна са и обща пощенска кутия и всичко. И там има от другата страна таблон. Де ти цапа, защото вижте, вижте лапитите какво правят. Тие дето викате, че бъдещето на България. И вие ако вземете да цапате, скивайте какво ще стане. Ето, вижте се и господа от ГЕРБ, колко хубаво цапате. И ще ми говорите, че искате да управлявате държавата. А вашия буклук седи тук от сумата и време. А? И въпреки, че входа от другата страна. Е? Вижте са. Вижте са всички хубаво. Ето. Да не ми каже някой, че комплекса не са се усетили. И да ти изборите и че си вижте простотията. А вижте хората как работят. А ви, вместо да задържите паспорта и санирането в едно, ви ще ги разделяте. Е резултат. Хората видяха истината и си слагат алуминия до грама и им пука. Ето. А при имате късмет да ми лепите професионален домоправител разни простоти, моля затваряйте вратата от всякакви фирмички и подобни, ще ги чиста. Ще ги чиста до дупка. Няма значение да са залепени. Тука, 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 на тая врата и ако ще не е тая капандура. А, и друго нещо. Той е дето ремонтира телевизори. Обръщам специално внимание към него. Той може да се види. Предупреждавам го, ей тука, да не се лепи тъпотията. Ето къде беше залепена. Аз се очистих. Щото беше залепена и тука, беше залепена и на 208 отзад. Е, аз няма да чиста всеки път. Ме ми писна. Ето този другия умник, телефона му. Ей го, бурята, дъжда, е, вижте как се умили. А и таблото е като нашето изкривено, изкилиферчено. А нашето табло го ремонтираха и го укрепиха. А тука някой да се обади. Всеки чака на другия. А пък са правили санирани. Не като нас да ни са правили. Така еш, нали, нещо. Това е, уважаеми приятели. Хънта-мънта, обаче се мислят си виновни. Е, го те шахти, дед викат и бомбобежища, ала бала и нещо какво. Вижте какво е пълно. Ето. Ето, господа управляващи. Даже не се сещате за задължите домоправителите и това да почистят. А вижте колко пластмаса за разделно. Погледнете. И стъкла. И какво ли не. Това също и в контейнерите обикновените, това е по улиците, това е на детските площадки. И господа от Екопак, напред си контейнер за разделно от малкия тип на площадките. Щото, ето, и другата гъба е същото положение. Ако мисли само едната, ай, извинявайте, много моля. Ето. И тая се разбили и се е превърнала в кочо за буклук. Виждате ли, хубавата демокрация какво ни докара? Народа да е луд. Еми, луд народ е ти да резултат. И после казвате, комунизма бил лош. Ама това през комунизма няма да стане. Няма ли банани? Че викат, ако ти банани са касалахте маймуни, са качихте по дървета вече. На хората над главите. Той ли демокрацията? Ай, ако обичате да не се отварям устата, защото ако се отваря още малко устата, може да изсвърчи целия свят без война. Така е истина да кажа, че и най-големият враг на другия враг да каже, абе, май не сме врагове, май сме приятели. Ама май враговете не са други, не са те, с които бяха. Е, сега ще ви покажа да видите, защото то аз обичам да казвам в YouTube канала си винаги. Е, индейци са чуди, ами направо се абонирайте, защото ще видите неща, които ежедневието блъска по главата, ама ви или не разбирате от разделно смет събиране. Ето вижте, благодаря на мен, какво става. Контейнер за разделно два, жълти, два сини. Остава своят още един за стъкло и положението, като на шести блок, няма се припъва. Ето, кашончета, ето, то се вижда. И те все едно тия ги няма, все едно те са направени за красота. Видяхте предния клип какво стана. Сега и тос. Нека да правят кочина. Значи кога да правят кочина, пак не са да правят на ударени. А пак вземат стъклените опаковки. Ето вижте аз какво правя. Ето сега гледам. Без да съм се подготвил предварително. Ето ги. Забравили са ги тука. Кой ги знае, я стават, тя не стават за ядени. То като ги гледам, майчи, тикат, а да ни камкат какво. Та малко вода в тях нещо.
Ей сега, и тия пластмасови работи, защото то с нощи валя малко, което си и тей, сега си и тей. А вратата се сетиха как да я завъртат най-накрая, че бая време я въртяха, докато измислят как да я завъртат. Ето, завъртяли се, ама не са успели да вземат той, което мисляха, а може да се успее. И ето. Ето. А не ми говорете сега, че не знам, а вие не знаете. Ето, там е проблема. И е крайно време нещата се променят. А вижте сега аз с какво съм се захванал. Тук сега ще направя специална ограда. Ето го люляка. От свет люляка му пръс. Някой ден ще отида на гроба му. Сега тук скоро става година. Ето. Тук е ружата и сливата даже и съхна малко. Ама сега дъжда дърния период ще се оправи. Ето тук ружите ги вързах. Ето тук е така. Ето тук косачите бяха окосили бялата ружа, обаче аз се запазих и отдолу пак изби. Ето, вижте колко е красиво, като има цветенца навсякъде. А не да има трева по 2 метра. И да ми се хвали ти, то е било красиво, трева. Трева, но трябва да е цъфтяща трева, не е билка за кмуми. Близко до логиката. Ето. И тук с Красо направихме една пейка. Обаче се наложи да местим някой работа, защото някои хора, той не им харесва, но не им харесва. А, ето тук беше телевизора и изчезна. Ето кога отдолу беше. Ето и легнала котката, малко по-между котката и тая печка. Ето. Ха. Ето и тук те цветенцата сега вече почват да се възстановяват от сушата. Е, магнолията ще се възстанови, тя малко и трябва. Ех, другото писи. Ето тук подготвям дъски за Ваню. Или ще видя на Катя, ако може Катя да вземе, ако може Ваню, който успее да пръв. Аз ще звъна на двамата, ето има дърва материал, който ще го преда, ще го преда. Ето. Такова за котки, което като разчиста тук, някои табуретки ще ги мръдна нататък, слагаме той фотолчи и засядане идеално. Его, текомата, даже съм отбелязал, че са в ти оранжево, да се лечи. Ще колко хитро и умно. Всяко нещо го използвам не само за разделно смет събиране, а за екологично използване. Ако ме разбирате на къде бия или някои хора не им бие нищо с шмъта, деца казва. Ето той беше палма, уж беше изсъхнала, сложих е тук, е тя се възстановява. Както и албицията, ето почва вече да си расте. Става вече дръвченци. Тук е една количка бях намерил. Котина. Ето тук от кока-колата разни основи. Тук работи, които ще ми трябват. Ето ще една, която се сложа цветя. Едно голямо сандъч тук. От големите дет на Kaufland ги продават. Ще го вкараме тук и ще го направя от вътрешната страна. Той сега съм го вързал, защото лъптиите крадат. Лъптиите крадат. Е, сега ще ви покажа къде е такова. О, здрасти, да, така че тебе в интернет. Здрасти, здрасти. Работа става сериозна. Привет. Поздрави твоите приятели от Русия. Украина, Русия. Е, тук сега друго нещо щях да покажа. Само да видя къде остана камъка, където щях да го места. А той е тук. Аз ще го места. Не е проблем. Едно камъче най-лесно. Ето да видите кои хора уважават света и кои не уважават. И помислете много внимателно какви глупости вършите и каква анархия правите. Защото света няма да отиде на добре. Ето едно доказателство, ще ви покажа да видите аз как ми пука, защото тия бяха отсекли, бяха сложили една основа нагоре, а тя изсъхна, аз им казах, че изсъхни. Ето вижте аз като го махнах това отгоре, ето как се възстанови и почна да цъфти. Кой е агронома сега? Кой разбира от цветя? Ай докажете ми, че не е вярно, защото имам доказателства, който види ще го повярва. Рано или късно клипа ще са били в YouTube, аз няма да се измислям. Ето тия като се възстановиха, някой ги чупеше, ама ето сега ще колко хубаво цъфти. Ето сега като направят след време, господин кмете, ето като направите от и там, е така, то е тук, тъй всичкото и нещо да бъде взема площ. Тук паркинги, там покрай контейнерите за разделено ружи, от другата страна паркинг и не е така да зипа на зигзаг, зигзаг. Това ще бъде насам, когато ще бъде насам, ореха си остава. А пък тук те са работи, те си остават, то тук е ружички, вишни. Поне е плод. Няма да купувам на магазина вишния. Тук мога да си направя безплатна вишновка. Даже съм си правил миналата година, а тая година нямаше време. Охо, пухи. Я вижте какво красиво кот има. Поздравя. Здрасти, миличко. Еха.
Какъв ще е, прозяв? А, ама се и прозяваме. Много спиш, ма? Ще вземем да ти дадем и нова възглавничка, май. Тази има една котка за възглавници. Съгласна ли си? Да вземем една котка още и да ти сложим една възглавничка и да си правиш компания. И да донеса моето котче и да си правите компания, а? Пс-пс-пс. Съгласна ли си? А, виж как дигаш уши. Кат-катеричка. Е, писанчи. Много хубави писанчи. А, виж ти и приказва. Даже и опитва да каже нещо. А, ето. Да видите. Тая тръбичка, виждате ли? Ето, господа, от А1, бившата мрежа на КИС-13, която трябваше да я направите като силовател. Ето, ще ми разправите, нямало такова нещо. Това какво е? Кошче за буклук? Или да ви покажа и другите на 206 блок? Айде да тръгваме към 206 блок. Хубаво погледни това как изглежда. Дали едно или две, няма значение. Ето кабела на едно, вижте оптиката как излиза. Ето ви оптиката как влиза. Вместо да влезе от там, той вижте откъде са я прекарали. Как взаимно си пречат. Те не си помагат, а си пречат. А използват една и същата инфраструктура, която може да бъде модернизирана. Его и панелите почват да се разпадат. Код видя, всичко ви показвам. Няма хън, мън, дрън. До сега бях с мълчанието и без то идват избори. Аз знаех, че има избори всяка година. По два пъти. Щото вече не личностите, не партиите, а май един човек може да им командва мозъците. Щото те като са 200 човека, всеки орал рак и штука и накрая всички на буклука. Но знаете. А другата приказка, оригиналната също е, знаете. Те, че няма нужда да ви я казвам. Може да я напишете като коментар под клипа. Той би стои... То сами не, че друго няма кой да се напише. Освен но коментите с поговорка, няма кой да се напише друго. Просто не знам кой може да го напише и кой не може да го напише. Ама вижте, его, я сакол ще смъкна такава подобна акация долу. Е да видите тук как е. Я ще я го правя, обаче пред блока крадат. Зад блока крадат, е, как да стане? Тук е интересно дали крадат или не крадат. Трябва да взема питам комшиите. То да ти бъде на приказка, може и да се знае истината, ама не се казва. А, ето, тая трева като не се скуби, вижте каква голяма стана, за няма и 2-3 пъти дъжда е валял. А, хубаво вижте. Кабели. Хубаво се вижда делта. Е, сега на 200 и кой блок снимах, човека каза, че скоро ще идват те са Viva.com да си оправят кабелите. Ей го, намерих си и цветенца. Ето, мисти хънта-мънта, обаче който прави нещо, всички мисля за него. Айде. Ето е кутията. Същата като она е. Да има някаква разлика? Абсолютно. Ребрата, капака, основата, отстрани. Ето. И сега ще ми кажете, че това е нещо друго, така ли? Ами тогава да направим експеримент, да извикаме А1-то и да видим. Сега ми кажете, че това е кутия на делата, аз едно не ги познавам. Е, вижте. Вижте аз ако, като такова как съм ги укрепал. Ето. Ето, аз съм ги доукрепал. Вижте, металната основа как се е изкъртила. Всичко се разпада. Даже се разпада от до. Ето, вижте тук колко кабели, колко нещо. Даже на едно има кабели, които ги извадиха от тук и ги пусна нататък. Ето тук, вижте. Пак. Назад, напред всичко да се види. Аз не мога да си... Ето. Как ще санираш? Ще санираш от Viva.com, Delta и тези другите... Polaris Media, Bulls.com, SCAT Telecom, ще окабеляваш ма другия път. Але, лати па да видите как ще ва посрещни русенци. Разград мога го направихте на лайна, ама Русия няма стане на лайна. Ето, вижте. Прасковки. Ето, това е хубавото нещо на нашия квартал. Че прилича на село, а не на град с анархия. Вие се опитвате, обаче няма да го постигнете. Тук малко трябва да се укрепят клонките, ама не е фатално. Чужденците за такова нещо, което е екологично умират. Така ли? А, едно време как сме пращали за Русия и за Украина плодове и зеленчуци, а? А вижте, видите как пак ще стане същото. Като стане економически срив и като не може да се справим, единствено начин ние изпращаме, не да изкореняват прасковите, дървета големи и да унищожават всичко, пращаме праскови, получаваме газ. Вместо пари. То нашата стока е много по-хубава от пари. То е по-скъпа от парите. Те руснаците много добре го знаят, ама нашите не го знаят. Нашите. А, и друго нещо да ви покажа. Ето, туба. Ето. Виждате ли? Колко разделно фалят. Е. Не?
Май се е запотил стъклото, уважаеми приятели, ама ако направиш? Професионално изкривяване. Е, ще го правим. Важното е, че видях ти долу горе. Той, че не съм виждал както, голяма работа. Те пък, пак те като говорят и боговете мълчат. Ама ние не се правим на богове, ми се правим на свърхбогове. Ето вижте аз как фалям разделно. Дори да намеря нещо на улицата, го фалям разделно. А тия на Нелсън не го правят. Даже дете метат улицата и те не го правят. Ами господин кмете, нещо куца между общината и държавата. И гражданите. Ето вижте. Това сега да го газим, тъй ли? Ма то не е за тука. Ето вижте какво пише на контейнерите за разделно. Забранено позорци. Тет ми казва, оне, че не вземе такива позорци. Ами еко пак не ги вземат. Къде ще ги фалят? Строителните контейнери. Там хънта мънта няма. Господин кмете, приемайте го той като идея и като прибавяне към строителните контейнери. Защото ето и крушките. Ето лампите. Ето че ни чаш. Той е за строителни работи. Той не може да бъде за друго. Щом? Защото другия вариант е да ги фалят тук. По-лихово. Е, го и тук е забранено някои работи. Е, къде да ги фалят? На луната ли? Ама и вие почвате да правите нещо без да мислите за последствията. Ами създайте условията за всичко и тогава прийти забраните. Те ние те ми да извъртаме. Еми, а извъртайте, до едно време ще извъртате. После народа ще почне да извърта и тогава после сърди, че добрите решения не може да бъдат подкрепени. Еми, викат, прайте анархия и зигзаг, как да стане? То не може хем врако, хем врако. Ето китайската роза, дете бях спасил, другото цветенце ставаше цъфти. Той Димитров Чигур, който отсветлят го е змя, малко изсъхна, ама да долу да изби. Ами те идваха тук, крадяха. Вие знаете от коя градинка, от 210 блок. Крадяха, накрая я, да ни казвам голяма дума. Тук постоянно разместват тия работи. Значи сами си правим, вместо да си помагаме, да си вредим. Е, уважаеми приятели, няма ли не е ли по-добре да ние заземем силите в своите ръце? Като видим нещо не грешно, неправилно, ето, почнахме вече да спираме. Разни жени дет карат пияни, разни мъже дет правят престъпления. Не, по-добре тъй. Какво ще чакаш ти полицията? Някой път полицията чакаш от умрал писмо. Те се оправдават с законите. Ами сменете си законите, като вие самите отивате да гласувате за партия, която да ги смени. Те не могат да намерили партия. Като не могат да намерите партия напред, партия на полицаите. Той без това има партии на всичко. Поне няма да се сърдите. Ще имате поне някой в парламента да възщитава. Ема те ли? Ами да, много паче ще станат. Ами те без това са много. Ви да мисли, че ако се откажат, едините ще почнат другите. И ако се откажат всичките, какво? Пак минаем на личности. И пак въртим кръга на диктатурата. Въртим, пак на също сядаме. Въртим и сядаме. То не може, като ние сега на столовите. Сега някой ще остане или отвън, или на земята. Или няма седни, или ще легне. То друг вариант няма. Ето тук да видите, ето е храз, дето се опитвам 10 години да го завъда, дето ми изсъхна. Ето, явно северната страна му е място. Аз имах семена, ама уж нещо взе да избива с аксиите вкъщи, ама да видим. То много нещо, накрая едно нищо. От цялата работа само тук. Ето по-хубаво, че по ними има. Поне няма се мъча. Деца вика, си давам времето и нервите на вятъра. Ето, тъс пълловня и тя си расте хубавичко, вече стана огромна. Вижте за една година колко чудо стана. Е, това ми харесва. Е, такива дървета, господин кмете, съдете, че понека стават бързо големи. Няма, чакайте година, 2, 5, 20, 30. Видяхте отзад дървото. А, може да ви го покажа да видите на 3-4 години дърво какво огромно стана. Ами ще ми съдете разни липички, турнуи. Верно, липите са добри за града. Да, обаче ги съдете в централната част, където сега са паднали до църквата, боровите. Е, такива места. Ама където е междуквартално, те изсъхват. Ето, хората са насадили липа, е вижте на какво полича сега. Е, вижте средната липа, вижте акацията, вижте той на комяза. Е, не има ли на някои липи сега? Някои, явно сортовите са различни. Приличат си като листа, обаче сортовите са различни. Смах от гората БГ, отгоре изсъхна, отдолу изби. Е, значи природата си е природа, то си решава как. Ето, вижте, аз като се погледвам, гледайте каква красота. Сега се намирате в джунглата. Е, сега не ви ли харесва той нещо? Е? Класика в жанра. Ама сега всеки казва, косачите, ако не бях аз да го спасе, косачите ще го късат до 9-то коляно.
ще го изсушат както другите. И ко? Е, там оттатък се вижда ли пъта, дето такова. Се подпрях колче. Чай да ви покажа аз. А, като свърши паметта на таблета, колкото издържи. Все пак зато и съм го взимал да го ползвам, не да го гледам за красота. Щото има някои хора, искат нещо. Ето, ето кенчи. Уважаеми дами и господа, уважаеми русенци, тия кенчета не са за обикновените контейнери, а са за жълтите контейнери. Не ги фалейте в тези обикновените контейнери. Фалейте ги в жълтите. Ето, вижте, тук са по два контейнера. Ако някъде имате по един, може да смачкате кенчето с колата си, като тивате и като се връщате, го вземате и го фалете. С един кошум 10 заека, даже 100. Свършвате 100 работи вместо една. Ето. Тъп. Какво сега не може, толкова трудно. Значи трябва да пълним тия контейнери вместо уния. Не. Сега много се извинявам, а ще да ви покажа липичката. Ето. Пак е за кръвби, беше паднал от бурята, е го оцеля. Въпреки, че малко изсъхнала, ето има пъпчи за до година. Сега ще почне скоро дъждовния период. Ето тук хората деца дира ореха. Е го отсреща другия орех. Е го отсреща липичката. Само, че отдолу избила трябва малко да е покастра. Оттатък се виждат леко ружите. Ма някой ги чупи и ще разбира кой. Тук ги окосиха. Обаче, те ги окосиха. Обаче сега ще ви покажа природата колко е хитра и колко е изобретателна. Просто ще разберете, че кон боб е деле, пълния смисъл на думата. И сега ще ви покажа да видите нещо интересно. Защото то е едно да го приказвам, друго и да го таковам. И сега вече неща косачите да косат тук, поне да останат 4-5 ружи да се възстанови зоната. Ето. И дръвчето, дето косика се изби, ето и ружите се избиха. И сега това нещо пак ще стане красиво. Ще има цветенца. Обаче, уважаеми косачи, вижте, чисти ли това, бе? Не? Я вижте, тая стъклена бутилка, кой ще е чисти? Я гледайте за който чудо ме уби някой човек. Ам тая металната, ам тия другите работи, ам отсреща, ам тука, ам тука, ам я погледнете зад мене. Е, тая отива за разделно сега. Его, еко пак, аз какво правя? И измете се напред по два контейнера за разделно на всички места, където има контейнери на Нелсън. И направо, където има контейнер на Нелсън, слагате от няма място. Ами се сложите от малките контейнери. И ще ги вземате не един път седмицата, а два пъти в седмицата. Ама няма и пари за гориво. Вижте какво. Горилото почна да пада цената. Тъй, че ай сега не ми се оправдавайте. Цената вече се да пада. Обаче други работи ще се дигнат. Тъй, че гъста и някои други работи. Ето вижте аз как го правя. А тия мързаливци да следят хубаво какво са се фалили от балкона. Ето. Къде са фалят. Туп, луп. И да всички фалите разделно. И моля производителите на тези стъклени опаковки да помислят да почнат тези бутилки всичките да се връщат обратно в магазина. За да не... Пак да има някой за екопак, но като не можеш да ги върнете на магазина, като не можеш да ги сложите вкъщи, поне ги фалейте разделно. А не ги фалейте по улиците и не фалейте в обикновените контейнери и после нагрехте в парламента. Туно и, обаче хората ви го казаха, ако замите сметища се запалват и после дишате мръсен въздух. А? После, що се запали сметища. Ми той един път ще стане някой трагедия, се умиришим тук и тогава ще видим кой не обгазява. Дали ние някой път не се обгазяваме за разнообразие. За зор за ман, деца казва. Ето. Сега взема тая металната паковка, а пък утре ще разчиста ето и всичкото, защото сега в момента просто нямам време. Тая работа, значи казват и приятели, че не мога да правя света. Ами ако всеки се фани да прави това, което правя аз, не смятате, че света ще стане малко по-добър, а? Я малко си облъскайте тези глави и се събудете. Не само да спите, да идете и да правите другите работи, без да мислите с глата си. И после се сърдите на света. Аз правя добро, обаче някой път не получавам добро. Получавам странни ситуации, които мога да ги докажа, мога да ги кажа, но който и както ще се сети, че аз всичко съм разбрал за всеки. Че някои хора са страхливи, други са, бягат от мене, трети не искат да чуят правилите, които казвам, четвърти ги боля от главата, ами много се извинявам. Време е управляващите не да мислят за партиите си, а да мислят за света. Е, Европа съдена ли на забуклука? Съдена. Еми, какво? За неколтурирането на сметищата, еми, какво? Ми не е ли те?
Значи вие се искате да кажете, че не ме интересува нищо. После, що дигнали газта, що дигнали тока, що дигнали цените? Защото не се интересувате от нищо и не правите протести. И не давате решения. Пак аз давам решения, а вие си блъскате главите. Айде абонирайте се 5 милиарда на моя YouTube канал, да видите разликата каква ще е. Че може да се промени света. Ма никой не е успял. Не е успял, защото не знае как да се фани. Значи не е важно да си диктатор, а важно да си хитрик. Да си електроцентрик. Хем да работиш за електрическите модернизации, хем да работиш за технологичните иновации. Ама, ай го обясни на един психолог или на някой вишист, дето и с 1000 висше образование, дето мозъка му не може да цепи колко и 1000 по 1000. Ще мисли 15 секунди. Аз няма да кажа колко, защото сега прекалено умен и на Бога ни е драг. Те, че се прави малко на прости. Ама те се правят на умни, а пак са прости. Как да стане? А аз давам решенията, аз ви давам възможностите. То е по-различно от другото. Защото той го учите в училище, а те са работи не ги учите, нали? Е, вижте на моята приятелка градинката. Ето и синичкото е много яко. По-натък, уважаеми приятели, ще се завъда от него. Ето, тук е линки, работи. Его, ростифините, дед беше ги извадила, вижте какви хубавички големички станаха. Тук динажат цъфтат. Ето и той, дето светло лекал на пръст ми е казвал, че е много полезно. Се отсветяло вино с него, някой каза, че е отровно, ама аз го знам, че не е отровно, ами са такова, защото съм виждал от приятели в други YouTube канали. Поздравявам всички приятели в YouTube и в Facebook и във всички социални мрежи, които са попадали на мен, а пък не са ми абонати. Абонирайте се, бе хора, една регистрация нищо не струва. И прейте така регистрациите, че да не губите. Ето другата ростифина. Аз така първи път се доверих и останах без парола. Ще дам някой път линкове под старието и ще си променя YouTube канала буквално съвсем скоро. Защото все пак идват и избори и трябва да им покажа на депутатите колко трески за дяла има. Ето от бурята дървото като падна, хората го отразаха, почистиха, чакат на общината. Кой ще чакаме на общината? Я погледнете. Колко пъти казвам, че има гнили дървета в квартала? Вие къде спите, господин кмете? Къде обикалят вашите хора? Защо не го видяха това нещо? А със сръна тогава взеха мерки. И то гражданите. А вие горе си клатите краката и чакате да падне тавана. А пред 6 блок колко изсъхнали 3-4 дървета има? А в Чародейка север? А в Дружбите от другата страна? А в центъра? Още да ви показвам. Аз като ви покажа, тогава с действате. Няма да ви показвам. Ай си тети са. Ай си